Искам да кажа, че изглеждаш прекрасно. Няма да те свалям, защото знам, че са не върви. Все пак човека е семейен. Първо, как си? Много добре, много ти благодаря. Радвам се, че ме покани. И с кеф съм тук. И аз с Кио ще ти задавам въпросите. Преди да продължим, искам да кажа, че Даниел всъщност дойде с подарък. Ще помоля... Много пари се разтах за него, така че е хубаво да го оцениш. Едни кожени бамбони и наши по-взел съм ти едни много хубави бадеми. Да си пукаш, да си пиеш. Доста тъпо ми стана. Аз се боря с този микрофон като свинче с звънче. Айде, ти не свикна ли толкова много микрофони около тебе? Чуваме ли се? Чуваме се. Много ми харесва. Момчета, да. Кажи ми сега, избута ли ютуба? Не мога да кажа. Но мога да кажа, че това, което направихме в YouTube, това, което всъщност причини аудиторията,